Майко, хора! Здравейте, хора, и добре дошли отново в моя канал. Знам, че не съм качвал от много месеци, обаче предното балканче много се чупеше. Просто нямаше клипове, защото балканчето беше щупено. Това е новият ни мотор, Балкан 50, обаче много барнат. Това е съвсем различна рамка. Както виждате, е много по-различен от фабричното балканче. Ауспухът минава ето тук и излиза от ето тук. Минава под седалката. Както виждате, балканчето е с пластмаси от крос. Също така и с електронно запалване, което означава, че по-леко ще пали. Отделно имаме крачни скорости, нов карбуратор, предна дискова спирачка хидравлична и таралежки, което означава, че по-добре ще се държи мотора на офроуд настилки. И куп дребни работи са преправени. Напишете в коментарите какво мислите за новия мотор и напишете какво искате да видите в този канал. А на вас, ако ви харесва съдържанието, не забравяйте да се абонирате с камбанката и да ударите един тежък лайк. И отделно, степенката е различна. Вече ни трябва цялото балканче да се дига. Ами ето така, сваля се я. И също така вече карам с каска. Ето е каската, има някакъв дракон тук. Това е първото ни качване на мотопистата с новия мотор. Ще се надяваме и тази година да има мотокрос. Между другото, ето тези пластмаси и ето тази са от ето този калник. Просто защото е бил прекалено голям и са сложени ето тук
Има и стикери. И ако питате откъде се гаси балканчето, от ето това копче, натискам го и балканчето загасва. Хора, тук дойдох на една беседка да поразгледам малко. На тази беседка преди идвахме, ма сега не идваме много често. Тук има огнище, тук има някаква колиба. Майко! Хора, вижте, тук има пълна маса. Нещо не мога да затворя вратата. Майко, хора, гледайте, тук има пълна маса. Някой не си е прибрал яденето.